приятели, здравейте! Не сте ли се питали, защо първородният брат е неудачен, неуспешен? Или по-голямата сестра има здравословни проблеми за разлика от малката? Или защо баба и дядо предпочитат да дадат родовото наследство на своя внук, а не на своя син? Защо е така? Сега ще ви разкажа как родът дава родови блага на своите потомци. Не на принципа на пирамидата, т.е. този, който е на върха, да получава повече, или казано по друг начин, този, който е по-голям, получава повече. Не е така. А как тогава? Този, който твори чрез своят живот и своите действия за благото на родовото предназначение, той получава повече родова блага. Пример, ако един род има задача в този момент да придобива нови знания, а не да се възпроизвежда, то родът ще даде блага на този потомък, който принася нови знания. Той много често е по-малкия. Ако родът върви по родово предназначение да се възпроизвежда, това често става след бездетие, когато след бездетие се роди дете или след бездетие се осинови дете, то тогава родът върви в родово предназначение към възпроизводство и родът ще даде блага и късмет на този, който се възпроизвежда, този, който ражда деца, а не на този, който носи знание. От друга гледна точка, отново в родовото знание, всеки един от нас има родоначалник. Всеки един наш род има свой родоначалник и според уменията на родоначалника, според това как той се е развивал, по този начин той е заложил качествата от тук насетне в потомците. И ако вие проявявате качествата на своят родоначалник, то вие ще бъдете родово облагодетелствани. Ако вашият родоначалник е бил войн, и вие в своя живот защитавате бедните, защитавате правдата, честността, изказвате мнението си, то тогава вие ще бъдете родово благополучни. Ако вие вървите против родовото предназначение, в този случай, ако вашият род е род на войни и вие си траете, вие се спотайвате, не казвате своето мнение, т.е. вие вървите против родовото предназначение. По този начин родът няма да ви дарява. Аз съм Росица Гергова и по случай моят рожден ден през януари ще ви подаря една безплатна беседа, именно как родът дава благата на своите потомци. Благодаря от сърце, че сме заедно.